Мислиш да отидеш вън? Защо, Рапунцел? Ти си като цвете най-прекрасно. Младичко дръвче с нежен ствол. В кулата защо сме ти е ясно? Знам, но... Навън е страшно, дъще моя. Искаш да си тръгнеш от дома си. Този порив твой ме натъжи. Бързаш, уви, Но... миг поспри. Мамо, чуй ти. Мама, чуй ти, вън света познавам, теб натам веди безчет. Мама, чуй ти, как се притеснява, има куп злини навред. Как стари в нощта, билки най-отровни, вещици и змии, смъртта. Не! Да, паяк страховит, хора с остри зъби, спри, ужасно страдам вече. Мама е с теб, трябва ли ти нещо? Миличка, не дей тъжи, стига страдам без досада. Мама, чуй ти! Мама, чуй ти! Няма да се справиш, щом далеч идеш от мен. Губиш чар и стил, тромава ставаш, знам, ще те схрускат за дън. Мърлятка си ти, доста доверчива, трудно се изказваш. Да, и за капак, пълничка си мила, казвам ти го с много нежност. Имаш ли проблем? Мама ще помогне, но една молба помни. Рапунцел? Да? Не пожелавай да си тръгнеш от кулата. Никога. Да, майко. Обичам те много, скъпа. Аз теб повече. Аз теб най-много. Щом забравиш, лоша става.